И здравейте всички боксери, днес ще гледаме матчът срещу на Джеф Харди срещу някакъв, още съм нов тъна. И ми знаем всички имената. И Роби и така мисля, че се казва. Така пише уж. Сега. Той е Робърт Ти. Роби и Робърт Ти. Добре, той е Робърт Ти. Он горе е Робърт И. Добре, спомних. Братия били. Говори му нещо, обаче... това няма да го гледаме. Не, няма да го гледаме, не. Джеф Харди идва, излиза. Харди! Another me. Това червели ли са му очите, с лещи ли ги прави, не съм сигурен. Джеф Харди винаги се здрависва. Такова пляска с хората. Това съм го забелязал. И винаги го хвърля това. Винаги. И винаги ще бъде моят фаворит. Джеф Харди forever, брат ми. Добре, много бързаш, приятелю. И Роби и много бърза. Джеф Харди захвърли титлата си като нищо. Другата титла, както знаете от миналия епизод, неговия опонент или не този, му я взе и просто той сега е с една титла. Той носи две титли, обаче едната му е взета. Ако не знаете, гледайте Джеф Харди на първия ми клип, който качи на Джеф Харди как се бие. И това беше супер. Повдигане на две. И Роби излезе от ринга. Феновете викат за Джеф. И както виждате, имам някои моменти, които много симулират. Просто знаете, че това не е истинско, обаче много ме кефи. Джеф Харди е изкусен симулатор. Все пак се е бил в WWE, а тук в тъна малко... Личи си, че симулират. О, но. И това беше супер кул, гайс. Джеф Харди е въздушен аз, както знаете. И ако нещо хейтвате за че аз съм коментатор, не знам. Нищо, обаче това е много по-дъл. Сега ще видите какво стане, това го гледах с нощи. Сега го пита го пита как така слезе на земята. А той му отговаря, не знам, не мога да разбера нищо. И пак сме тук. Ох, това болеше със сигурност. Тук му казва, че не трябва така да го дърпа за косата. Обаче него не му пука. Явно. Дали само това може? Само това ли може, Джеф? Сега ще си го получиш, приятелю мой. Сега ще видиш ти. Загази, приятелю. Роби, загази
загази газа. Сега ще видиш дали само това му е. Бам! Повален си още първата секунда. Бам! И отново на земята. Отново си на земята, приятелю. Опа! Без да иска го удари сигурно. О, това е лошо. Това беше... Просто не може да се качи Роби Ти на ринга. Добре, видяхте, дори не го докосна. Просто... Не, повтигане на 2. Обаче ще изподеля на тайна, в която... накрая. Значи, Джеф Харди побеждава. И сега, това ли можеш, приятелю? Това ли можеш? И... Това беше суплес ли е, не знам. Просто много не съм гледал кетч отдавна и не съм сигурен това какво е. Би трябва да е суплес. И обратна съдбата! Погледнете сега. Погледнете, гледайте хора. Станете фенове на Тона и на Джеф Харди. И това беше края. Това беше края. Джеф Харди побеждава. И за тези, които не знаят, тази титла е негова, специално направена за него, обаче съм гледал първите епизоди, кога Джеф Харди, нали? И не знам по какъв случай му я дават, правят, обаче знам, че мисля, че Хълк Хоган му я дава. Нещо подобно. И това е Open Fight Night. Само, че не знам как се превежда и за първи път го чув. Тук го казват коментаторите и по тях. Не знам, що е толкова важно. Не знам даже как се превежда. Казвам го както го чувам, Open Fight Night. И ето го коплет, който взе на Джеф Харди титлата. Сега ще видите един фокус, който Джеф Харди ще покаже. You see, Jeff, the difference between you and me is simply 3 seconds. I am still the greatest wrestler in the universe, Jeff Hardy. And outside of 3 seconds at Bound for Glory, I've been the most dominant man in this company since the day I walked in. I walked into this company and I started making my way up the ladder, one rung at a time. Going through whoever I had to until I got to the top. And then, Jeff, you knocked me off. You knocked me off that pedestal. But you see, at turning points, I will reclaim my spot at the top of the heap. And this will once again truly and officially be my World Heavyweight Championship. Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute, what? If you want to do this at Turning Point, let's do it right, Austin. Let's see how great you are. I'm the greatest man that ever lived. Always splash sound. No, wait a second, Jeff. What are you going to do? Put some new shingles on a roof or something? What do you got that for? Jeff, it was a metaphor. I wasn't... Yeah, well, let's make it more than a metaphor, Austin. Turning Point, ladder match, Aries Hardy 2. No way, I'm a professional wrestler. I'm a professional wrestler.